САЩ обвини Иран в кибероперации срещу кампанията на двамата кандидати за президент на САЩ. Нарендра Моди с посещение в Украина. За първи път в историята кюлче злато струва 1 милион долара. Вие сте с Bloomberg Terminal. Ето ги подробностите. Съединените щати обвиниха Иран, че е започнал кибероперация срещу кампанията на двамата кандидати за президент на САЩ и се е прицелил към американската общественост чрез операции за влияние, целящи разпалване на политическите разногласия. Наблюдаваме все по-агресивна иранска активност по време на този изборен цикъл, се казва в изявление на ФБР, на службата на директора на националното разузнаване и на агенцията за киберсигурност и сигурност на инфраструктурата, която следи за защитата на правителствените компютърни системи. Изявлението потвърждава обвиненията, отправени по-рано този месец от кампанията на кандидата на републиканците Доналд Тръмп, че Иран е хакнал един от неговите уебсайтове, което предизвиква разследване от страна на ФБР. В изявлението на американските власти се посочва, че Иран се е прицелил и към кампанията на вице-президента Камала Харис, която трябва официално да приеме номинацията за кандидат на Демократическата партия тази седмица. Мисията на Иран в Организацията на Обединените нации излезе с изявление, в което казва, че Ислямска република Иран няма нито намерения, нито мотиви да се намесва в президентските избори в САЩ. В изявлението на властите в САЩ се посочва, че разузнавателната общност е убедена, че иранските агенти, използващи социално инженерство и други средства, са търсили достъп до лица с пряк достъп до президентските кампании на двете партии. Тези дейности включват кражби и разкриване на информация с цел да повлияят на изборния процес в САЩ, се казва още в изявлението. Индийският министър-председател Нарендра Моди ще посети Киев в петък в опит да балансира връзките с Вашингтон и Москва, но според запознати изключва възможността да посредничи за прекратяване на руската война в Украина. Южноазиатската държава обаче се е съгласила да предаде съобщенията между руския президент Владимир Путин и украинския Володимир Зеленски. Индийски официални лица призоваха за диалог и дипломация, за да се сложи край на войната, започнала с нахлуването на Русия в Украина през февруари 2022 година. Посещението на Моди в Украина идва седмици, след като той посети Русия, дългогодишен съюзник на Индия, което предизвика разочарование във Вашингтон. Американски официални лица изразиха загриженост относно посещението в Русия. Срещата ще даде възможност да се направи преглед на цялата гама от отношения, включително селското стопанство, икономиката, отбраната, фармацевтичните и междуличностните връзки, заяви високопоставен служител в Индийското министерство на външните работи. По думите му, отбраната е един от основните стълбове на многостранните отношения между Индия и Украина. За първи път в историята кюлче злато струва 1 милион долара. Спот цената на благородния метал надхвърли 2500 долара за трой унция, което е исторически връх. Тъй като златните кюлчета обикновено тежат около 400 унции, всяко от тях струва повече от 1 милион долара. Повишението на благородния метал с 21% от началото на годината до сега го превърна в една от най-добре представящите се основни суровини през 2024 година, а банки, сред които UBS, твърдят, че все още има възможност за допълнителни печалби. Цените се насочват към 2700 долара за трой унция, приблизително до средата на 2025 година, каза Уейн Гордън, стратег по суровините в UBS Global Wealth Management, позовавайки се на промяната на ФЕД, покупките от централните банки и търсенето на хеджиране на портфейли. Последният ръст на златото до голяма степен се дължи на очакванията, че американските политици скоро ще започнат да понижават лихвените проценти, като това ще се случи на срещата им следващия месец. Това обстоятелство понижи реалните лихвени проценти, създавайки по-благоприятна среда за кюлчетата, които не плащат лихви. Неотдавнашните движения, по-високите цени на златото и по-ниски лихвени проценти са сигнал, че традиционните макрофактори, като например доходността на облигациите, се връщат на преден план.
Акциите поскъпнаха след оживена сесия на Уолл Стрийт на фона на залозите, че Федералният резерв скоро ще даде знак, че е готов да започне да намалява лихвените проценти. Борсовият индекс на MSCI за всички страни се повиши за 9-ти ден, най-дългата серия от ръстове от декември насам. Европейският стокс 600 и американските фьючерси отбелязаха малък напредък, а доходността на 10-годишните държавни ценни книжа беше стабилна. Курсът на йената се понижи и се движеше около 147 за долар. Трейдерите си отдъхнаха, след като в понеделник сесията в САЩ повиши индекса S&P 500 за 8-ми пореден ден. Обемът на акциите е с тенденция към понижение, като инвеститорите не желаят да правят големи залози преди централните банкери да се съберат за икономическия симпозиум на ФЕД тази седмица. В Европа инвеститорите ще се съсредоточат върху данните за инфлацията в еврозоната, които ще бъдат публикувани по-късно, за да търсят признаци за забавяне на растежа на цените. Според члена на управителния съвет Оли Рен, нарастващите рискове пред перспективите за растежа засилват аргументите за корекция на политиката, когато Европейската централна банка ще заседава следващия месец. Показателят на азиатските валути достигна най-високата си стойност от януари насам, докато петролът продължи най-големия си спад от две седмици насам, след като САЩ съобщиха, че Израел е приел предложението за прекратяване на огъня в Газа. Отказът на президента Румен Радев да подпише указа за назначаването на предложения служебен кабинет заради запазването на вътрешния министър Калин Стоянов не е фатален, тъй като кабинетът на Димитър Главчев ще продължи да изпълнява функциите си. Това коментира политологът Георги Киряков в предаването Бизнес Старт. Не е задължително да бъдат отложени парламентарните избори, защото не е обвързан избора на служебен премиер и служебен кабинет, служебен министерски съвет с насрочване на датата. И това вече беше ясно изразено от конституционалисти, че президента не е обвързан с тези две събития. Тоест президента може да издаде указ за назначаване на предсрочни парламентарни избори. Сега това, че го бави, също е част от спора, бави този процес. Дали има право или няма? Втори важен въпрос, който се задава в последните часове, последните 24 часа на президента. И му се подсказва ясно, че също така няма право и това да прави. Вице-шампионът Черно море постигна впечатляващ обрат с 2-1 при гостуването си на Локомотив в Пловдив в среща от петия кръг на Първа лига. Трите попадения в двубоя паднаха след почивката. Жулиан Лами откри резултата в 62-та минута, а Исмаил Иса и Владко Друбаров в рамките на 7 минути изковаха успеха за варненци. Отборът на Любослав Пенев допусна втората си домакинска загуба от началото на кампанията, а моряците спечелиха първите си 3 точки навън. Успехът е първи за Черно море на Лаута от 2018 година, когато отборът от морската ни столица удари съперника си с 2-0. Победата изкачи Черно море на четвърто място в класирането с актив от 10 точки. Локомотив пък се срина до 9-та позиция с 7 пункта. На път сме да видим още... Това беше по-важното за този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.